Ние дефинираме бедност, като бедно дефинираме районите с нисък индекс на човешко развитие, нисък икономически растеж, където са породени глад, липса на образование и здравна неосигуреност. Бедността засяга почти половината от броя на хората по земята. Заради бедността те са обречени на страдания, лишения, мизерия и дори смърт. Всеки има право на стандарт, на живот, адекватен за здравето му и добруването на него и семейството му, включващо храна, облекло и медицински грижи. Време е да се запитаме, кои сме ние, че да отнемаме това право на хората? Според вас, изграждането на инфраструктура няма ли да доведе до... Знам какъв е въпросът, за това ще бързам да ви отговоря и да не губим време. Ние в нашия план предлагаме инфраструктурата да се изгради с зелена, с алтернативна икономика. Това означава, че по този начин няма да се вреди на околната среда. По този начин ние създаваме работни места и създаваме инфраструктура, която в последствие ще продължава да се развива. Бедствията, свързани с промяната в климата, убиват около 300 000 души годишно и причиняват загуби на стойност 125 милиарда долара, главно земеделието. Именно от земеделието идва храната, именно заради храната хората гладуват и затова и са бедни. Увеличаването на засушаването най-вече на изток и намаляването на водни ресурси ще има изключително негативен ефект върху бедността, недохранването и глада. Именно поради тези причини трябва да се преборим първо с промяната в климата и този проблем трябва да има по-голям приоритет в борбата с бедността. Промяната в климата ще навреди непропорционално на най-бедните държави. И именно за това, за да премахнем бедността в най-бедните държави, трябва първо да се справим с проблема с промяната в климата. Благодаря ви много. Как можем да помогнем по такъв начин на хората? Тоест, как можем да помогнем с изграждането на полезна инфраструктура? Има ли някакви идеи за глобален мащаб? За някаква такава зелена инфраструктура? Вие предлагате изграждане на инфраструктура, не ние. Според статистика, бедността взима около 1 милиард жертви всяка година и само 25 000 деца умират всеки ден. Ако ние сега не изпратим помощи на тези деца, днес, веднага, 25 000 деца ще умрат и така всеки ден от нашата година. Това прави 9 милиона деца за една година. Болните от малария са между 350 и 500 милиона, като 1 милион от тях са смъртни случаи. В Африка това са 90%. Вие осъзнавате ли, че с вашия план да сте в някакъв магиосен кръг? Вие искате да храните, вие искате развитите страни да продължават да храните, да хранят бедните страни, продължава да има засушаване и накрая ще се получи така, че храна няма да има нито в развитите страни, нито в развиващите се страни и накрая целият свят ще умрят гладно. Хората време по запазването на запасите си от храна, така че не смятам, че това е толкова належащо тест. И докато статистиките за количеството отделен въглероден диоксид продължаваме да виждаме на дъното имената на страни от третия свят, то в тези за количеството на смъртните случаи, причинени от глобалното затопляне, същите тези имена на държави от третия свят са именно на върха на класациите. И дори фактът, че те не са бедни, не би могъл да ги измъкнат там. Благодаря. Ладно ли сте? Това е личен въпрос. Личен въпрос. Добре, защото искам да се случи. няма как да разберете дали обществото останалите. Сигурен съм, че всички от вас тук са съгласни с мен. Виждам ви и виждам приятели, виждам усмихнати лица, виждам красиви лица, но ако всеки един от вас се опита да си представи лицата на децата в Африка, ще видите тъжни лица. Ще видите милиони сълзи. Ще видите, че те дори са изгубили способността си да мечтаят. Аз ви моля да бъдем заедно, да се борим заедно като едно, като човечество и да не отнемаме единственото право на човека. Правото му да мечтае. Промяната в климата е най-голямата заплаха за глобалната бедност и именно за това този проблем трябва да се реши първи. Ако ние искаме да спрем глада по земята и ако ние искаме да спасим живота на нашата планета, нека първо да се обърнем към проблема с глобалното затопляне, за да може всички хора из цялата ни земя да оцелеят. Благодаря.